На время тут пара кругов, условия на пара кругов. Какой Стара Загора няма действаща джамия. И дори да, да говорим за Карло, обаче този храм си е наш. Това е било. Аз гледам на къде върват нещата. Добре, 150 години не е била действаща. А преди това е била действаща. Значи една джамия, ако не е била затворена 10-20 години, това не значи, че е била никога действаща. Например, от Стара Загора няма ли си отгарена. Това нещо, кой може да прави на това не е била. Ширите малко. Приготвяме за вас. Слезте надолу, за да не се тъпчем. Елате малко по-надолу, да стане по-широко. И от Стара Загора ли дойдох, или? Не. Откъде дойдох, Още малко, ако може, супер се получи. Към полицията, кажете, ще помагам. Някакви надписи има ли тук сега? Няма. Аз съм молив. Там все подняли. Давай, давай. Снимай, как бурно. Давай, давай. Ощетно, что шпа. А, пожалуйста, вы видите? Вы Продолжение следует...
Hocam hoş geldiniz. Hocam hoş geldiniz. Çala Южна Болгария. Горнта от 10 районный мифтейство соорганизировано. Пазарджик, Балдик, региона въобще от гледани случаи. Колеги, Hocam, ne yok be? Oradan mı geçiyor? Вот это дело.